Имам канел челендж, нали, да, ще трябва да изям канела малко, канела, една шепа канела. После ще пия вода, разбира се, защото много е гадно. Сега както е жега времето, ще стане много по-гадно, нали. И да, започваме. Да, ето, сложи си канела в ръката, трябва сега да изям. След това доста ще тичам към чешмата, защото е много гадно. Да, трябва да го пробвате и вие. Не ви го препоръчвам, но все пак, дано ви хареса клипчето. Хора, това беше най-гадното им преживяване. Нали, аз съм го правил друг път, но този път беше на доста далеч шмата. И нямаше как да направя, нали, повече време да държа с тази канал, защото много пари. Някаква гадна. И да, дано клипа ви харесал, абонирайте за мен. Да, лайквайте. Моля ви, не ви хейтите клипчета. И да, това беше от мен. За сега. Чао!